И какво става, хора? Аз съм Бекчет и виждате в поредното видео в моя канал. Днеска ще играеме PS Mobile и имам ви много добра новина. Ще взема един футболист и този футболист, познайте кой е. Той е от ПСЖ и играе като дясно крило. И това е именно Ли Кангин. Но аз ви казвам, ще я вземе, защото е уникално много точки и ще го вземе и ще го играеме. И той има 146 пейс, 128 шутинг, 114 пасинг и 142 дриблинг, дефендинг и физикал. Не го броим, но има 145 acceleration, 147 sprint speed, 145 ball control и 141 agility и 143 reactions. Има 149 finishing. Като за крило е много добро, защото има 142 финишинг и long shot, там shot power positioning и така нататък. Но ще я вземе максимум четвъртък или петък. Но аз имам още да събера, но събирам, нали? И утре ще взема 400 UEFA Dream Chasers токен. И има тук вратар, има и Робертсон. Но хора, имам ви уникална новина. Ако натискаме на инфото и ще я прочете. Ако Париж победят Ливерпул, защото имат матч в 8 април, ако не се лъжа. Ами от този сорт беше. Ако Париж спечелят играта, Ли Кангин ще стане 116 оверал. Второто, ако не се лъжа, Париж, ако вкарат 2 гола, Ли Кангин ще стане 117 оверал. И ще има абсурдни статове. Ако не се лъжа на второто инфо пише, че Paris Saint-Germain scores at least 2 goals player over +1. Ами, ако не се лъжа така, трябва да печелят с 2 гола разлика, ако не се лъжа. Аз събирам точките. Виждате че FC чемпион в Head to Head и в менеджер мога да се цъкам. Днес оставих си телефона да цъка менеджер мод, но нищо не успя.
Аз пак си към заради точките, че там пише рефреш, оттам ги вземам и ето станах FC чемпион. И там ги вземам и на въз атак ги вземам. Но хора, няма. И имам добра новина. В Мексико правя отговорите, ама аз не ги зная, но ги правя с чат GPT и едното не е вярно. И не знам, що така. В Америка съм ги свършил и в Америка се помислех да взема Полисич, де има 142 П, 128 шутинг, 118 пасинги, 145 дриблинг. Но, брат, 148 бал контрол. Но не, нека Кинси остава по-добре. Трябва да петовина, но няма да петовина. За абсурдни шардове са това. А в Мексико няма кой да взема. Освен... Не, брат, няма... Не. Ами... Аз за вас ви препоръчвам Вега, Алехис Вега, има 145 П, 120 шутинг, 117 пасинг, 117 пасинг и 147 дриблинг и 102 физикал. Картата е много добра. Ще надбягва всеки бек с сигурност. И ви препоръчвам Лозано. И той е OP. Има 141 П, 126 шутинг, 112 пасинг, 137 дриблинг. Ами добра карта. И има най-отзад най-слаби карти. Ами хора, това беше видеото. Надявам, че ви е харесало. Няма да играеме нито въз атак, нито хед, нито менеджер мод. Ами да цъкаме една игра на атак. И оттам нататък да приключваме видеото. Ами аз само направих видеото за Ликангин. Още не съм го купувал, но според вас заслужава ли си за 115 4500 UEFA тока. Ами да, клипът беше нататък. Зелене канги сигурно само сигурно ще има геймплей. Да го пробвам. Добър ли е? И заслужава ли? Не знам. Игра е доста солидна, но
той излиза. Аз, аз си реших, че в четвъртък а, в четвъртък ще качвам и там може да вземаме лекангин, може. Ще направим един пак опанинг и ако не вземеме лекангин в четвъртък, ако го вземеме в петък ще снимаме. И така да става, че в четвъртък пак опанинг, в петък пробваме лекангин. Ами, аз бях вече хора. Ами, аз бях бечет и от мен. Айде, чао!